Знаеш ли, че само един ден може да преобърне начина, по който мислиш за технологиите? Готов ли си за най-голямото предизвикателство? Това не е уебинар, това не е workshop, това е нещо различно. Dev Challenge Accepted. На 28 септември 2025 година в емблематичния Джон Атанасов форум в София Тех Парк те очаква едно изживяване. Всяка лекция е важна. Няма паралелни потоци, няма какво да изпуснеш. Говорят хора от върха, експерти в софтуерна архитектура, фронтенд, бекенд и AI. Ще чуеш истории за провали и успехи. Ще разбереш как се преодоляват предизвикателствата, как се намират решения и как да превърнеш грешките в безценни уроци. Истински разговори и идеи, които ще те разтърсят. Влизаш с въпроси, излизаш с идеи и с още по-смели въпроси. Вдъхнови се, свържи се, предизвикай се. Dev Challenge Accepted. Можете да закупите билети от линка в описанието или просто да разгледате Facebook страницата. Запази мястото си още сега.